Какво става, хора? Аз съм Дракула в имената. Добре дошли на FNAF 3. Нещо тук е станало зле. Като се позамислям, се е бъгнал. Вижте, аз имах звездичка, а сега имам нулев успех. Няма да слушам Purple Guy как ме дрънка. Той ще ми говори 5 часа. 3 пъти съм... Няколко пъти съм играл вече. Да говорим, че на тела вече играх. Имам 2 звездички. Още една ще отключа за една нощ, която е добре казва. Първа нощ никой не идва. Първата се пътам. Да чакаме. Окей, това е Bone Boss Error Adventure. Това е мини игричка. Няма да минем през изхода, ще минем. Ще се върнем назад. Ще видите защо. И минаваме от тук. Шигам се, окей, лега. Айде да продължим. Тук сега колата има балони, тук път от балоните. Минаваме от тук, така. Дрън. Идваме тук, даваме торта на коладите, само че тук не можем. От първа нощ нагоре, не можем. Окей, така вземаме този шахнен балон. И се връщаме пак на първа нощ. Окей, сега като я мина ще се върна. И ето, че се връщам пак, хора. Ще продължим, а после ще видите защо спрях на пауза толкова много време. Имах основание да спра на пауза толкова много време. Трябва да стигна до тук. Пък ще да видите чай. И такива ми работи. Ще трябва да направя настройка да се виждам. Без най-хубавото лице в света. Шибавам се, ама най-често ще се направя настройка. Без най-хубавото лице на света, ще да клипчем. Шибавам се. Ма най-често ще направя тъй, че да се видим. О! Това е нещо като късметлийска телевизия. Есе! Сега ще се бъдем. Леко. Да, окей. Сега продължаваме нещата там, където сме. Окей. Ето сега ще видите. Защо толкова много настоявах да спра на пауза клипче? Защо го спрях на пауза? За да стигна до мини игричката, която става. Ето я. Mangle's Quest. Окей, тук трябва да събера частите на Mangle. Някои хора, има хора, които бъркат името. Вместо Mangle я наричат Mangle. Да, само Mangle. Само че тя не се казва Mangle, а Mangle. Наистина може да се бъркат по буквите. И аз преди се бърках Mangle, Mangle, Mongol. А така как преди? Ето виждате ли как тази стеничка се отваря? И да тук. Вижте. Ето. Минаваме Булбул. Ма това преди го нямаше, хора. И сега ще спра на пауза. За ето на неща. Или нещо странно става и късметлийски ден, или поудявам. What the shit? Hello. Само да ме дадеш на късо. Сега да съм. И ей ти, пети абонат. Пиши коментар кой си. Hello. Напуснете аудиото и той идва на камерата, на която си го пуснали. Ей, няма. Ей, сега ще се върна. След мъничко. Казах ви! Според данните ме на раждане, аз съм бил медиум. Аз съм медиум. Така че, ще се върна след малко. Ето, че пак се връщам, хора, за още един път мини игричка с Булбул. Ще спестя памет с CD картата. Воу!